Здравейте, приятели! Днес реших да направя един епизод с доста актуална тема в отглеждането на домати и това е колтученето. В отглеждането на домати има два основни вида. Имаме детерминантни сортове или тези, които нямат нужда от колтучене, така наречените мързеливи домати. В случая аз гледам от втория вид. За да мога да ви обясня процеса на колтучене и защото той е полезен за вашите растения, първо трябва да научим физиологията. Така аз реших да опростя материята и да си го обясня последния начин. Така, растението има 5 елемента, според мен. Имаме корен, имаме стебло, клонка с листа, които помагат за фотосинтезата на растението, извършват фотосинтезата, също така транспортирането на хранителни вещества в самото растение. Имаме съцветие, това са нашите плодове, дай Боже, на края на сезона да има повече от тях, и вегетативен връх. Какво е колтука? Колтукът е шестото нещо, от което нямаме нужда. Какво прави той? Как вреди на растението? Тук ще има доста смесени коментари, но това, което аз мисля, е, че взима силата на растението, т.е. хранителни вещества се транспортират в колтуците, които са нужни за израстването на растенията, за формирането на нови китки, и така колтука спира този процес или по-скоро го забавя. Колтученето, доколкото знам, е майсторлъка на гледане на домати, понеже домати не се гледат от вчера, те се гледат от хиляди години. И така има доста стратегии за колтуците, които аз не съм наясно, така че реших да използвам основни, при положение, че се занимавам за първа година, нямам никаква представа, но това научих и така ще ви обясня и на вас. Другото, което е, при някои сортове, така, примерно в моя сорт, аз гледам сорт Сандеро, някои от растенията са двувърхове и имах така доста голям дебат с мен така обсъждане, дали да оставя втория връх и да оставя плод на него. И в крайна сметка реших да не го правя. И причината за това е, че за да може така да оставите втория връх, или в случая в моята градина аз да го оставя, вашето растение трябва да има изключително добре развита коренова система, при което при мен е добре, но така, понеже засях доматите на 26 април, което е нещо от сорта на около 20 дена, имаше доста студени нощи, също така и дни, в които, както в предното видео, даже в някои дни трябваше да отоплявам. Забавя растежа, ако оставя втори връх, има така голям шанс да плодовете, които да няма съразмерност в плодовете, да няма толкова много плодове, така че рискувам в случая, понеже, както обясних, тази оранжерия и доматите, които гледам, те са направени с търговска цел и трябва да гоним добър вид на самия плод, за да може да бъде продаваем. Така, сега отблизо ще ви покажа тези неща, които ви обясних току-що, за да може нагледно да видите точно как се отстраняват. Така, сега това ни е долната част на растението. То не е колтучено все още, както казах, преди 20 дена са засятие. Това нещо, което първо ще направим и е изключително важно, така и смятам за мен, че е окей да се направи, това е да се изчистят абсолютно всички долни листа и клонки, за да може нищо да не се допира до земята. Това осигурява много добра вентилация на самото растение и така ще го защити от гъбични инфекции или от насекоми, които ще налазят, долните. Така, понеже те са малки, хубаво е колтученето да става рано сутринта или при вечер, когато е по-хладно, понеже самите колтуци се отскубват по-лесно и може така с ръка да го направите. Така, моята стратегия тук е първо да почистя отдолу самия корен, така стеблото, което е така до земята да бъде почистено, и след това така по-големите, това растение специално е двувърхово, ще ви покажа как да отстраните единия връх съвсем безопасно
И така, сега почваме от долния край и отскубваме колотуците. Значи колотуците не трябва да се остават вътре в самите бръзди. Трябва да ги съберете, може би, в някаква кофа и да ги изхвърлите извън оранжерията. Сега в случая те са още детските листа. Така, още от когато е разсада. Всичко ще го изчистим с пръстчета. Леко, само да не нараните самото стебло. Трябва да не без сила, те стават супер лесно, се махат. И така. Сега тук отстранихме отдолу и тук имаме колтук. Ето това, което го пипам, ето това е клонката с листата, която не трябва да махате в случая. Тук имаме, чакайте само един моментче, имаме стебло, имаме клонка и по средата какво имаме? Колтук, който трябва да махнем. Махаме и този колтук. И така вече колтуците са махнати, растението е чисто, остава с чисто стъбло. Ето, показвам, чисто стъбло. Има първа клонка, втора клонка, трета клонка. Така, ще обърна малко камерата нагоре, за да ви покажа как махам втория връх. И така, сега на екрана виждаме по-горе на самото растение какво се случва. Значи, от тази страна, ето тук, където ми е пръста, ето тук, извинявам се, където ми е пръста, имаме китка. Имаме китка. Това означава, че следим този връх, този вегетативен връх, а този, който е до него, или реално, тук малко се оставам пред камерата, ето този тук ще премахнем. За големите колтуци, това, което имаме нужда, е спирт и ножичка. И идеята е, че понякога, когато колтуци са големи, или в случая моите колтуци не са, но самите втори върхове са наистина много големи колтуци, използвам ножичката, която така потапям в спирт, ето по този начин, и тогава отрязвам самия колтук. Така спирта дезинфекцира. Трябва да го правите при така всяко растение, за да може да не прехвърлите болести, ако едното е болно, да заразите другото. Останалите малки колтучета, както видяхте, с ръка се махат супер лесно, няма опасност. Това, което ви посъветвам, аз не си сложих, но сложете си ръкавици, защото реално почерняват пръстите и после изключително трудно се премахват тази пигментация от вас. Това, което използвах аз, е лимонена киселина, помогна супер много, така че това е. След колтучене е хубаво да се направи пръскане за дезинфекция, защото в случая, когато отстраняваме колтуците, ние оставяме отворени рани на самото растение, което е вход за доста така бактерии, също така е възможно и фънги. В случая също е, нали, така, когато вие се порежете, какво правите? Слагате лекарство, дезинфекцирате място, за да може то да не се зарази. Че така при растенията няма много голяма разлика, така аз си го обяснявам. Дойде момента, в който да ви кажа с какво пръскам и какъв препарат използвам за моята оранжерия след колтучене. Това, което използвам, е Zinergy. Така аз реших за моята градина в самото начало да използвам само биопрепарати и биопродукти, защото така виждам един тренд доста голям, в който доста хора, така земеделци, използват химия, използват химически продукти за производство. Това е нещо, което не ми допада. Живях в Лондон 10 години, ядах пластмасови домати, така че разбирате откъде идва цялата история. И така се разрових в интернет да видя какво бих си взел и попаднах на тази компания Planta Sana и така се свързах с тях и така от безработен станах човек с работа.
доста си допаднахме. Отнеме около 1 час, когато почнах така да чета за тяхните продукти, да разбера, че това е наистина нещо, което искам да правя и да предлагам биологични продукти за растителна защита. В следващия епизод ще ви дам малко повече информация за какво стана, как стана, какви препарати използвам, защо те са полезни, защо трябва да ги използваме. И така, за този епизод, за сега, само ще спомена за един. Този, който ползвам всеки 7 дена. Препаратът се казва Zenergy. Какво е интересното също така за препарата? Че той е алтернатива на забранените фосфити и съдържа 2 мощни елиситора. Елиситорите са вещества, които стимулират вътрешния имунитет на растенията да се борят срещу патогени и гъби. Също така формулата е обогатена с мед, цинк и сяра, които са известни с контактното си антибактериално действие и фунгицидно действие срещу множество патогени и гъби. Така че с едно пръскане подхранваме растенията, правим ги силни войници да се борят, ако нещо им стане, ако се заразят с нещо. Това наподобява много и човешкия организъм. Така, вие, когато се храните правилно, когато имате така здравословен начин на живот, какво правите? Вие се подсилвате имунитета. Когато имате подсилен имунитет, е по-малък е шанса вие да се разболете или по-скоро да боледувате постоянно. Това, което прави, така да направи едно съотношение, това, което прави химията, в случая препаратите, които са на химическа основа, те са все едно пиете антибиотици, когато вече сте болни. Така че аз избирам да инвестирам в имунитета си и в имунитета на моите растения, за да може да имам качествена реколта и да ям от корена. Това е за Zenergy-то. Долу в линка долу ще ви поставя линк, в който може да разгледате малко повече за продукта. Ако имате някакви въпроси, също може да пишете. Ако решите да си го закупите самия продукт, в описанието също съм поставил промокод, който може да въведете в количката на самия сайт и да си поръчате продукта с намаление от 5%. Не е много, но е от сърце. Така че заповядайте. Това е общо взето за днес. Беше ми изключително трудно да направя това видео. Беше голяма жега през целия ден. Но в крайна сметка се справих. Надявам се да не съм ви говорил пълни тъпоти. Благодаря много за отделеното време и ви желая лек ден!